Здравейте всички, които ме гледате, здравейте момичета. Аз съм мистер PowerBR и днес започваме една нова поредица на Hexit. И това ще е модпак поредица, на която ще играем доста време. Ще се опитам да играя доста време. Не знам дали ще успея. Този мод е страшно много интересен. Така да съберем малко храна. Ще засеем. Оп, добре. И ме спална точно до селото. Не съм се мърдал. Там виждаме една от падналите кули. Там виждаме един остров, в който сега ще ходим да го рушнем. И само да няма бос, който си мисля. И общо взето това е много страшно интересен мод, има много неща и така нататък. Нали, не е някакъв скучен мод с 2-3 неща. Това го мразя. Добре. Да, това е малък бък, който го мразя. Ще направим сега и едни пръчки. Не. Оп, готово. О, ябълка. Един от много интересните модове тук е този с дънжъните. И всъщност един от много полезен мод тук е този, в който интересен мод е, че когато щупиш най-долното блокче на едно дърво, зависи от брадата, нали, зависи колко е голямо, малко FPS пада, но ти пада цялото дърво с саплинги и така нататък. Така много лесно можеш да фармиш храна. Тук също рудите, нали, диамантите, емералдите, не за емералдите не съм сигурен, но емералдите, желязото и така нататък не са толкова важни. Тук има хекскъл, има много по-различни неща, които са по-важни. Нали? С които можеш да се гирниш по-добре. Които може да си гирниш по-добре и да се направиш, нали, по-здрав и така. Ето злато. Видяхме и много редстоун. Не зависи от нивото, може да намериш всичко. Така. Сега ще слезем в тази мина. Ето така. Вау, чакайте, се бъгва малко така. Дап, бъгва се. Ето! И половин час мога го правя. Така. Ето. Готово успях. Да пък из дървото ли? Окей, направих някакъв нов инструмент. Както бе. И сега да ходим да инорстваме малко. Да съберем малко камък и да отидем да се качим горе. Да пробваме. Да видим, да ви покажа какво има. Аз този мод, когато бях, нали, преди доста години много цъках, всеки ден играх на него. Ето желязо. Това са едни нови руди, които ти пускат
тако стрели. И също могат да ти пуснат и... Чакайте да се правя видео сетинг за... Добре. Видео сетингс... Обърках се. Видео сетингс... Видео сетингса... Я трудно. Не, чакай. Спеч. И готово. Чум да му схващам вече цаката. Да. Готово. Така, сега ще се направим един меч. Готово. Сега да направим още... Да направим още такова. Общо взето този мод е, как да го кажа, малко... Не, даже не малко, доста старчак. Сега ще направим един меч. Арде! Мисля, че така се правеше. Ето го. Този меч ще ни е доста полезен. Това е главното нещо в Hexxit. Така да се уберем само това. Да учим да вземем айрона. Да сложим това. Да си ги равним по-скоро. Ето така. Не знам даже защо си направих този меч тогава. Правя малко простичи този епизод. Почти всеки епизод. Лапис лазури, не знам той за какво ще ни е нужен, освен за руните. Пишете долу в коментарите с какво първо искате да се занимавам, нали, с магии или с развитие да експлорвам портали и така нататък. Това нали е айрон. Да. Така, тук има още вътре. Още айрон. Няма да се дам повече. Сега е време за... още айрон. Аз ще се взема и това и съм готов. Готово. И съм готов. Сега така имаме така да го сложим и ще се катерим, значи, с това. Оп, готово. Ще оставя един... Така. Сега трябва да се качим ето там. Да видим, да учим на правилното. Лагна, спече. Добре, стабилно. Това ще го вземем, защото после да се отгледаме чокта. Значи трябва... това е много гадно, че падате такива слаймове. Здравейте, приятели. Този меч бие много повече от нормалния меч. Не. Не. Не си го помислях. Да намерим къде беше селото. Мисля, че беше на... Ето го, на тук е. Тук има нещо като пещера. Не. Объркал съм пътя. Окей. Не е много добро начало. Изобщо даже. Това ми е чудно защо. Това нещо много як се е получило.
И там има лава. Или ще влезем в тази къща. Аре бе! Защо? Слага където иска. Това е много изтощително. Където? Добре. Така. Така. И така поставяме. Си имаме печка. Сега ще оставим ето тук. И нямам дърво. Виж да се спека. Не. Значи ще излезем навън. Да виждаме Штраус. Това е добро момче. Не е като не е чудовища. Ще се използваме това да си направим чаркол. Да. Изчим дървото. Готово. Паднем чарка. Мисля, че да. Дъп. Сега да убием това прасенце. Давам прасьо. Добре. Много не да убием Штрауса. Умреве Штраус. Дадем сърце. И ето го диамант. Диаманта. Я щупим тук. После ще го вземем. Да сложим сега да се изпече това. Не това. Сложим ето това. Така. Сега какво да направим друго? Добре, да махнем това. Така. Няма да се установяваме тук да живеем. Трябва да изпечем просто така да го изчакаме да се изпече. Обаче да направим нещо отвънка. Да видим, да разгледаме селцето. Не е много интересно село. Да помогнем на вилджарите. О, паяк! Да учили паяка. Къде си бе? Ево, не. Паяк. Настъпах малко от градината, те ще ми кажат. Къде си ти, бе? Къде се взе, бе? Готово, вече сме в втори левел. Така, да вземем това, да сложим... Няма смисъл да си ходим дървото. Да сложим чаркола. Да се пече. Сега да изядем един морков. Така. Това няма да ни трябва. Сега изчакаме това, да засием отново. Първи епизод още ще се развиваме и няма да правим много интересни неща. Нали ще вземем после диаманта. Трябва да го вземем просто. Добре. Така. Готово. Готово. Сега да отидем да вземем диаманта. Но аз пак казвам, това не е толкова важен. Вижте колко бързо отключваме. Само два ли са? Не, ще намерим още. Общо взето диаманта ни сега ще ни потрябва, нали, от начало да се гиърнем малко. И... затова ще... поизъм птейто. Още няма да ни трябва, ще го хвърлям.
до плежара. До прежара. Обърках се. Какво да правим? Да видим нещо интересно. Да видим. Колко стрели имам всъщност? Още нямаме достатъчно да направим лък. О, крипър. О, си да му пътни главата. Къде сте? Къде сте? Неп. Гъмна. Къде се? Къде се? Къде ме се? Аха. Какво? Това е май бос или някъде има бос? Може това да е без. Убих го. Но някой мисля, че е бос. Кой от тях е бос? Щом ме слона и понзна. Има някакъв бос. Тук има и босове, които трябва да внимаваме с тях. Сега да сложим да се пече. Какво друго да направим? Защото мисля, първи епизод да е един ден или два. Не съм много сигурен. Също когато направим ето така и после като ударим и имам повече бонус демидж. Точка го е напълнено в дърт. Той човека си седи, да видим какво предлагаш. Сега си ходя от тебе. Аха, ще прасна ви. Не заслужаваш. И става ден. И вече да си обираме крушите, да си изпечем още едно месо. Трябваше, сетих се какво трябваше да направим, което не го направихме. Сега, къде ми е дървото? Ето го. Сега ще си направим. Така. Ще си направя... Готово. Аз ще си направя една лопата. Беря малко бокчета. Ще сложа това. Ще направя ето така. Или пък да се пробваме с... Но не мисля да рискуваме. Така. И сега да го заменим. Аз съм го пак може да се направя броня. Меча ще ме удържа, ама... Че неща. И сега вие умрете. Нещастни същества такива. Така. Бебе. Добре. Личи се, че е такъв. Оставим това и да вземем това. Да оберем малко. Да оберем малко бокчета. Където намехме първия си диамант. Така, да видим сега колко блока има. Така да се оставим. Добре. Да ни стигнат. Още от начало трябваше да ви покажа каква е тази книга, която ми е дала в началото. Там можеш, мисля, че имаше и честове, но може и да няма. И само да видим някой слайм. От това не знам какво ще вземем. Ето... тук. Мисля, трябва да сляза по екстремен начин. Или по дърветата като в Тарзан.
Сериозно не ме стигнаха. Вау, значи трябва да използвам сега санда. Ето крипъра, виждам го. Защо? О, там има такова. Добре, минуто. Взимай дървото. Трябва да сме намазани, да си изкараме храна. Да видите първо. Така. Това са смиските. Хоп. Добре, не се няма умираме да глад. Така мисля аз. Готов за бой. Стигнахме. Така. Не бутне само. Тук има много интересни блокове. Така трябва да съм тайн. Добре, тук следва се. Има много интересна вода. Може това има. Има тези слаймба. Това си някакъв слайм. Ето подскачам. Ще съберем малко, защото са интересни. Обзет това е. Си вземем дърво. Гадно се излиза от тях. Тук никога ще излизам. Сега ще вземем това дърво. Да го видите какво представлява. След цветто може да се подскача на него. За жалост, то не може да се отглежда никъде освен тук. Това да се чува като слайм. Няма да го убираме цялото, защото няма да ни трябва. Взе това пуска. Ето го. Blue Slime. Бос. Файт! Ух, че ми... Ох! Убий го. Да убием малко слаймче. То ще ми даде такова. И да се махам преди да се е спалнало друго. Друг слайм. Виждате, това беше. Не е нещо специално, ако сте очаквалите. Или ако сте нямали никакви очаквания. Така, сега да се го съберем. Тук. Сега да почваме така да смъкваме. Тук мисля, че да пак свършва. Така. Само някой слайм да ни не бутне. Виждаме там наш брат полярна вечка. Общо взето това е мода. Нали, интересно е. На мен поне ми е интересно да играя този мод. Дано и на вас ви харесва. Мисля, че да, ето откъде идва мечката. Полярния бан. Общо взето този мод е един от любимите ми. Успяхме. Сега приключваме епизода. Нещо диаманче.
Открих такова. Ох. Човен да ме. Добре. Красавица не се опачи. Търсим диаманти. Можем да направим нещо с тях. Какво ли нещо си чудя? Там една гъба. Събран само така. Смисъл да не бутне. Нещо интересно. Нищо. Так няма да използваме толкова. Този глас ще вземе. Така ще хвърлям това, за да се сложи. Так. Да, надявам се клипа да ви е харесал. Абонирайте се, дайте положителен вот за клипа. И общо взето това е. Ако и тъкмо, нали, ако кажете дали ви харесва новото ми интро. Той е направено от Joro HD, защото не ме мързеше. И да, абонирайте се, дайте положителен вот за клипа. И до